Пинда репрезент. Добри гради, добро тело, чисто сърце. Оди напред смело, упорността победува, трудът се изплатува, рингото во стадионот се поставува. Добри гради, добро тело, чисто сърце, оди напред смело, упорността победува, трудът се изплатува, рингото во стадионот. И после тия тежки борби, и ако аз бех два пъти нокдаун или нокаут, нокдаун. Ами тебе шукнах еднач от землята. Да. Як удар, да. Шала на страна, у всеки случай за тия 3-4 минути ще се борим и аз страшно се изморих, но сваката част на тебе. Мисля, че дека си и така подготвен за следната борба за 13-ти. А затова имаш и друг човек ще се грижи, значи покрай. Тренерът не ми кажа как те се вика. Значи Фадил ми се вика Биляли тренеро, лани ще ме спрема за борбата и 2 години е он. И това одам и у Штип на тренинг, значи кај Дарко. Та е друг кикбоксерски клуб, исто много добър тренер, един от по-добрите тренери у държавата. Значи се спремам и тук и там. Значи не само що се бави с активно спортуване, тук е дел от това и релакс, що односно после тия повреди, бидейки все пак тази спорта не е изложен на удари и на седно нещо. Дали ти помага неговото величество маестро Ица Преметаров? Ица Преметаров е на всекой терен, ама как ще гледам, аз се изненадих, като го видех кай тебе, дали он се грижи за твоето здравие. Да, знаете сите, цел град знае, значи за Ицо Преметаров, значи познат и по цяла държава, един от най-добрите масери, значи не е само масер, значи добър е и за повредите, и за блокадите, ще ги имат всички спортисти да ги отстранува. Значи, комплетен масер, може да кажем, и доктор за мен. Да, бидейки има някакво голямо татуаж, тук има и много уметност. Кажи ми ти, дек те е това татуирано? Тук в Струмица. Кой е taj голям майстор, ще го татуирал това? Ичката си тук знаят, значи познат тату майстор, познат по името Ичка. Значи един поздрав и за Ичката. Сега одаме пак за Ицката. Ицката како Ицка, знаемо ти работите с повеќе начини на, значи, посебни третмани, отстранување на блокажи и, значи, как се вика ти на кичмата, как се вика, аз ги забравих. Ице, молим те, подсетиме ти за кой беше, за кой? Енергетска блокада, да. Да, тук спайга дископатия, дискосхерния, разни повреди от ударци. Дали кај спортисти са често път се появят тия повреди? Да, това е често. Аз века съм работил и с кошаркарския клуб Струмицко бе първаци. 2008 работех и с репрезентацията футсал на Македония. Значи, чести повреди има кај спортист. А как ти сто организма на Пинда? Дали он издръжлив много и що ти кажеш за него? Дали подлежи на повреди или няма шанс? Не. Кај него после всеки тренинг се отстрануват повредите. Значи, у добра форма. Значи, кой сега нек му се спротистава, има да види как се яде. Има да види кой е майка църно вуно преде. Така ли е? Добро, значи как ще кажаваме, след това ще го видим тук една прекрасна, що да кажем, не знам, светска класа на център за, посебен спортски център, значи кикбокс, не го погреших, кикбокса.
дојден на Велика врата у Струмица, значи градо може да биде среќен, што го има тај спортски центар, што го има Пинда, што финансирало тај објект, што ги има сите тие луѓе ентузијасти кои сакат на некој начин спортот да се развива и тај спортски дух пред се здравјето, најважна работа. И да ви кажам право, ништо друго нема права среќен. Го чекам септември, за да ме видите како твиги. Се надевам дека Пинда ќе направи и екипата на Пинда од мене дечко кој обечава. Значи сега сум негде околу 82-3 кила. Нема вага тук да се мерам, ама толку сум. Па ќе видите ви што значи после 4 месеца, как слегнам на колку ми даваш. 7 да го поправиш мускулатурата, а салото да го намаля. Това тулумчето значи нема. Лумчето може нещо да не остане, как ще прави тублероне, може да биде. Тоблероне, от яицката на мен многото ми ги излечи, аз не кривам сега. Значи после 3 третмана на теб ти трябва 30 да ми свалиш коремчето, така ли? За се, значи тебе ти излечи многото, на мен комплетно цел ме лече и много съм благодарен от него. И я го тук е до мене. Значи, ќе биде до последниот ден додек се спремам за целите и подготовки за турнирот, што ќе биде тук у Струмица. И на ринго ќе се појави со мене. Значи, шала на страна, 13 е скоро. Повелете, карта се пуштени у продажба или не се пуштени уште? Продажба, значи може карта да ги набават сите. Ги има тука у спортскиот комплекс Пинда и ги има у спортската обложувалница Депортиво Глобал. Значи карта са 150 динара, нека повелят сите. Всеки има забава. Значи не, саках нещо друго да кажем, във връзка с картите, значи карти ке нема много. У продажба, затова ще ги биеме у спортска сала, значи на време да деците да си купат, затова ще може някой да остане пред салата. Така, значи повъркайте се и купете си карта да бидете уживатели на след това, што ќе се случува на 13, да ви биде убаво, да ви биде забавно. И аз ќе бидам там, ќе си купам карта нормално и ќе навивам за Пинда нормално. Значи, што да кажем, од мене, чао, Мегдан Куина, утре реприза неделя, среда исто така реприза и следната сабота нова. А за момчето, не са мандолината, момчето са рукавиците, 13 много среќа, здраве и любов. Чао!